Начало на двобоя за вас коментира Никола Крънчев. Пожелавам ви едни 90 минути, изпълнени с качествен футбол. Припомням регламента при равенство в рамките на редовното време. Двата тима влизат в изпълнение на ДУСПИ. Така завърши финалът за Суперкупата в последното си издание. Печелил купата и Суперкупата с Локомотив Пловдив. Се завърна и ще може да бъде използван. Сега отново отнета топка. Възможно за Кайо Видал. Това е 100% шанс за Лудогорец и ДУСПА за българския шампион. Закъсня Джонатан Перейра. Остана зад гърба на Кайо Видал. Единственото, което можеше да направи в този момент е или да позволи на своя опонент да стреля необезпокояван към вратата на Даниел Наумов или да влезе в единоборство в си прикосновение, което, както сами виждате, носи 11 метров наказателен удар. Не игра с топката десния крайен бранител. Постави крака си Кайо Видал между топката и сигнала на Георги Каваков е даден. Оливия Вердон срещу Наумов. Стреля Вердон и бележи. 1-0 за Лудогорец. Първият гол за календарната нова година вече е факт. Оливия Вердон успява да го отбележи. Не бе далеч от спасяването на тази ДУСПА Даниел Наумов. Силата на удара. Добрата насоченост в десния ъгъл на вратата на Наумов обаче не даде възможност за по-добра намеса. Над 60 попадения и с това стана национална България. Сега Ивайло Чочев с възможност да търси продължение на атаката. Удар на Чочев, спасяване на Серджио Пат. Ето го отговор на доброто начало. Талис. С ново подаване в наказателното поле. Реян Дасколов отклони топката. Възможност да белите кацна топката върху гредата. Но му е пожела да влезе в рамката на вратата. Рожденника в днешния ден на Реян Дасколов отклони това подаване от Талис. След това сякаш управниците в ЦСКА 1948 е това на Росен Божинов. Юношата на ЦСКА записал два матча в елита за тима. Три. Петровски. Неделев. Компактно прибрани изглеждат линиите на отбрана на белите в днешния матч. Удар от дистанция на Бернард Текпетей. Удар от вратата ще Никола Илиев не успя да преодолее футболиста на Интер на своя опонент. Радослав Кирилов. Диагонален удар, който попада в ръцете на Сер. Нарушение. Още едно такова за още един картон. Този път обаче той ще бъде втори за Джонатан Перейра, респективно червен. И по този начин състава на Николай Панайотов ще бъде отслабен. Но тук насетне до края на този матч. Глупаво изкарано предупреждение. Второ такова за Джонатан Перейра. Футболист, който има достатъчно солиден опит по българските терени. След като изиграл над 100 матча с екипите на Ботев, Пловдив, Беро и ЦСКА 1948, играч, който би следвало да бъде наясно в подобни ситуации, когато е официално декориран, че всяко едно подобно действие, особено при наличието на VAR системата, ще бъде забелязано. Мигновена бе реакцията от Георги Кабаков, който видя изблъскване умишлено такова в областта на лицето на футболист в зелено и целенасочени действия на десния крак, или пък статичните ситуации да се окажат големия коз в играта на тима на Николай Панайотов. Ето една възможност и резултатът е изравнен. Прекрасна комбинация
носи попадение за ЦСКА 1948. И този матч започна и ще започне от начало след изравнителния гол. Отпускане в редиците на Георги Дерменджиев. Прекрасна асистенция на Ивайло Чочев. Просто с това елегантно, класно отиграване Чочев продължи топката в една освободена зона, която бе атакувана от Неделко Пищевич. За дефанзивния полузащитник. Виждаме къде се позиционира в първите си минути в професионалния футбол, в атаката на тима. Сега топката обаче е загубена. Това дава пространство за Лудогорец. Рик Джонатан. Яко Пютровски. Ще стреля отдалече. Пютровски! Какво изпълнение! Креда още един шанс. Даниел Наумов уви топката. В положение на засада бе Педро Нареси при опита си за добавка, но какво да кажем за това изпълнение. Близо до Шедьовър бе Яко Пютровски. Не един и два подобни гол отбеляза той през есента. Със сигурност не е запомня. Отговорът е не, обаче. Последен съдийски сигнал. Ще гледаме Дуспи. По този начин ще се реши носителя на Суперкупата на България. Дошли от втория Бундеслига и състава на Нюрнберг, швейцарец. С възможност да даде преднина на Лудогорец. Удар на Квадво Дуа. И точно изпълнение. Сега Педриньо е една от звездите в състава на Николай Панайотов срещу Серджио Пат, 33-годишният нидерландски вратар. Педриньо се засилва и стреля. Отбелязва. Пловдив в немалко финали също така е играл. Сега обаче с зеления екип срещу него Даниел Наумов. Тодор Неделев ще стреля и не греши. Герен. Неведнъж е участвал в подобни престрелки от бялата точка. Сега с възможност да върне паритета. Карагерен стреля, а Серджио Пас спасява. Купата. Сега Яко Пютровски за топката с възможност да направи предината по-голяма, но ето че и Даниел Наумов показва своите качества. Ще издържат ли нервите на младежкия национал на България? Появи се в последните минути от този матч, а сега очи в очи срещу Серджио Пат. Емил Ценов стреля. Абсолютно хладнокръвно изпълнение. Сигнала е даден. Фон Витри стреля. Спокойно изпълнение в средата на терена. С много наброй двубой и години в българския футбол, сега зад бялата точка. Реан Дъсков или Серджио Пат. Отговорът е рамката на вратата. Реан Дъсков греши и дава матчбол на Лудогорец. Отличие от турнира за Суперкупата на България. Оливия Вердон срещу Даниел Наумов. Оливия Вердон стреля и носи Суперкупата на България в Разград. Е, драмата беше пълна, но Лудогорец успя да стигне до своето 22-ро отличие в историята си. Стори го по трудния начин. Човекът, който започна головата фиеста в този матч и я завърши.